Здравейте, приятели! Добре дошли на първия национален събор на тютюнопроизводителите в България. Наши гости са господин Георги Ралчев, началник отдел в Министерството на земеделието и храните, госпожа Велина Панчева, директор на областната дирекция по земеделие в град Пловдив, и началникът на Общинската служба земеделие в Първомай, госпожа Милка Масленкова. Също така и госпожа Ваня Варкова от Булгартабак. Благодарим ви, че намерихте възможност да отделите от времето си да присъствате на днешната среща. Знаем, че сега не е най-подходящия период и ще се опитаме следващия да бъде в по-подходящо време. Но идеята възникна спонтанно, пък и е добре, когато има поводи да се събираме и да се виждаме заедно. В момент, когато тютюнопроизводството в България бележи рецесия, е добре всички ние, тютюнопроизводители, търговци, индустрия, наука, да се обединим в интереса на сектор тютюн. Всички разбираме, че в веригата не може едни без други, но чакахме да стигне този момент, тогава за да решим да се обединим. Още повече, че сега новия програмен период на Европейския съюз дава възможност и подкрепя сдружаването на производителите, в това число и на тютюнопроизводителите. Разбира се, за сегашната ситуация има много причини, и обективни, и субективни. Сред обективните е липсата на адекватно законодателство. Ние имахме един от най-добрите закони за тютюна и тютюневите изделия в Европа, може да се каже, но с промяната в пазарните отношения се наложиха редица промени в закона, някои повечето неудачни, други удачни, но като резултат се получи така, че в момента тютюнопроизводство в България е едва ли не на автопилот. Друга причина е, че държавата вече не счита тютюнопроизводството за приоритетно. Вероятно под давление на Световната здравна организация, която води безкомпромисна борба с тютюнопушенето, и това не може да не акцентира и върху тютюнопроизводство в България. До преди няколко години ние се гордеехме, че сме втори по производство на тютюн в Европа. Към момента трябва да ви кажа, че за съжаление едва удържаме четвърто-пето място. Вече сме отстъпили позицията си на редица европейски страни. Докато в една съседна Гърция, например, там тютюнопроизводителите срещат сериозна подкрепа в лицето на държавата, те получават субсидии за декар площ в размер на 200 евро на декар, получават адекватна изкупна цена на тютюна, разбира се, за много по-високо качество от нашия тютюн. Там цената достига до 5,30 евро на килограм. Също така те имат и служби, които упражняват мониторинг върху тютюнопроизводството, за да могат да съдействат и да поддържат стабилността на това производство. И не на последно място, гръцкото правителство е сключило договор с фирмата Филип Морис за изкупуване на 50% от произвежданата продукция. Сключен е договор с местната фирма Папастратос и се водят разговори с японската GTI за изкупуване на тютюна. Всичко това доведе до едно стабилно нарастване на производството на тютюн в Гърция и в момента гърците са не изпреварили в производството на тютюн. Мисля, че е дошло време да се изработи вече и има подаден в Комисията по земеделие проект за изменение и допълнение на закон за тютюневите изделия, в който да бъдат заложени ясни правила както за тютюнопроизводството, така и за изкупуването, така и за обработката и за пласмента. Уважаеми приятели, мисля, че всички ние трябва да си подадем ръце, и търговци, и производители, индустрия, и науката, за да се обединим за възстановяване имиджа на българското тютюнопроизводство, защото все още имаме традициите, имаме и хората, които могат да го направят, и трябва да го направим, докато не е късно и докато не са изпуснати вече всички власти.
Желая ви приятно прекарване на днес среща и забавлявайте се.